един съвет преди да почнете да продавате каквото и да било. В смисъл, първото нещо, което трябва да направите, това не е да почнете да го продавате, не е да почнете да го рекламирате. Първото нещо, това е да се научите какво точно продавате, какви точно са плюсовете и минусите на услугата и как може да го предлагате на хората. Защото ако просто предлагаш маркетинг услуги или климатици, или телефони, или каквото и да било, никой не се вълнува какъв телефон, климатик, кола, каквото и да му продаваш. В смисъл това никой не го... Обикновено хората си имат конкретно търсене. Примерно някой като дойде за кола, може да иска да е по-малка и икономична, може да иска да е по-голяма и по-мощна, може да иска да е пикап или да е кабриолет. Но ти за да разбереш това, първо трябва да познаваш продуктите си, да знаеш какво точно продаваш. Второ, трябва този човек, като го питаш, тук влиза първата част, ти да знаеш какво да му предложиш на този човек, да знаеш, това е за твоите нужди, а не в крайна сметка той да дойде при теб, да каже търси си кола и ти да му кажеш супер, там е паркинга, отивай, разглеждай, ако нещо ти хареса, елай ми кажи. Не работи така и никога няма да работи така, поради простата причина, че хората не са устроени по този начин да ядат и да си харесат нещо. Да, случва се, веднъж на високосна година се случва, но през повечето време ти трябва да разбереш какъв точно им е проблема и следователно, като си знаеш продуктите, като знаеш какво точно предлагаш, да можеш да ги насочиш към правилното решение. И преди да съм забрал, последвайте ме за още полезни съвети и харесайте видеото.